Моловете и големите търговски центрове са нанесли сериозен удар върху магазините по големите търговски улици в столицата, като Витошка, Граф Игнатиев, Пиротска. Това показва проучване на консултантска компания за бизнес имоти. Засилената конкуренция между моловете вече е свалила наемните цени на търговските площи в тях. В търговските центрове има известно намаление на наемните нива в последните може би няколко тримесечия и по наша статистика тя е от порядъка на 13 до 20% в зависимост от проекта. Големите търговски комплекси сериозно удариха бизнеса на дребно по търговските улици. Там продажбите са спаднали с около 40%. Наемните нива на Витошка и на главните търговски улици спаднаха с 40%. Част от причините за това намаление е спадналото потребление, което е над 8% по-малко, отколкото миналата година, но също така и резултати от появата на новите търговски центрове определено. Най-дребните търговци, продавачите на сергии на столичната улица Граф Игнатиев, също усещат сериозен спад в клиентелата. От нова година въобще има много малко хора, независимо дали е молово или не. То си има отлик, но няма как. Ден горе-долу имат можете да кажете приблизително? 30-40%. Моловизацията в България породи и още един феномен. Една от големите световни марки направи рекордни продажби в първия ден при откриването на свой магазин в нова държава. За BTV новините Богомил Грозев.